Вече 15 години Георги Велинов, по-известен във футболните среди като Джони Велинов, празнува два рождени дни. Първият на 10 май и втория на 5 октомври, когато му е направена чернодробна трансплантация. В края на 2006 година 68-годишният мъж разбира, че операцията е единствения му шанс за живот след развитата цироза на черния дроб. Негов донор става мъж от Варна, чиято съпруга дарява органите му. Намери се донор, който съвместим беше с моите органи други. 6 месеца мисля, че чаках. Не повече. И се намери, което е благодаря на жената от Варна. Милиони благодарности, милиони, милиарди, ако трябва. Професор Никола Владов и професор Крум Кацаров от Военно-медицинска академия правят операцията. Аз попаднах на най-доброто, което съществува в света за мене. Това са професор Владов и професор Кацаров, техните екипи, които най-много им благодаря. Така че много бързо се възстанових и сега мога да кажа, че почти не осъзнавам, че съм направил трансплантация. В повече от 10 донорски ситуации основна роля има и екипа на самолет Спартан от 16-та авиобаза Враждебна, който транспортира органите до реципиента. Винаги е изключително вълнуващо и чувствам се изключително добре от това, че участвам в едно такова нещо, защото повечето ни задачи наши не са свързани с спасяването на човешки живот. На 12 октомври се навършват 44 години, откакто легендарният вратар на ЦСКА Джони Велинов стъпва на стадион Българска армия. Аз продължавам непрекъснато да съм на стадиона, хода, работя си, виждам се с хора, срещам се на мачове, хода, радвам се, някой ден се нервирам, така че живота продължава. За последната година във Военно-медицинска академия са направени 5 трансплантации и общо 85 за последните 15 години. Ние сме на прага на сключване на договор и лицензиране като център за бъбречни трансплантации. В момента 901 българи очакват своята трансплантация.